Вероятно вие разбрахте защо Велико Търново е карнавал и фестивал. А искам да ви представя Лаура. Тя спечели Мис фестивал за костюм и разбира се виждате защо. Благодарим и на Лаура. Вчера вече наложихме като традиция съставите, които приключват вечерта, имат възможност да изсвирят химна на фестивала, да го направят, така че подарък от Бразилия, времето на фестивала Велико Търново е карнавал и фестивал Пеем танцуваме за вас. Нали така? Заповядайте, а вие ги аплодирайте. Това беше нашата четвърта вече, уважаеми госпожи и господа. Очаквайте ни утре с Египет, Македония, Аржентина, Мексико, Мартиника и разбира се Бразилия. Благодарим ви, че останахте с нас и бяхте заедно на публика и тази вечер. Още много емоции ни очакват. Те първо има какво да видите. Приятна вечер! Група Чала, Бразилия.